Добро утро, мили момичета! Искам да ви пожелая един прекрасен, усмихнат, позитивен ден. Да поискате нещо всъщност от Вселената. Поискайте си нещо, обаче от цялото си сърце. Може да е 10 минути кафе на спокойствие, може да е половин час да отидете да се разходите в парка. Поискайте си нещо и просто си го дайте. Няма да свърши света, няма да се разсърдят клиентите, няма да се случи абсолютно нищо а, като катарзис или като там да се срине целият свят. Просто си дайте това, от което душата има нужда. Просто си сложете ръка на сърцето, дишайте, издишайте няколко пъти, усетете ритъма си, ритъма на сърцето, на душата. Просто се фокусирайте върху него. Опитайте се да се слеете и да почувствате от какво имате нужда точно днес. И се опитайте да си го дадете. Ако по някаква причина не успеете днес, то го направете поне утре или следващия 1-2 дена. По повод съобщението на Галя, ще ви напиша сега в момента, просто ще ги структурирам, нали, така да не са ви много дълги видеята. Ще ви ги напиша тук в Viber и ще ви помоля съвсем отговорно да намерите време и да седнете и да си ги разпишете, да си отговорите. Ако си зададете въпроса и в момента просто не получавате отговор, изчакайте. Не винаги отговорите идват на секундата, на момента или днес дори. Отговора може да го получите под формата на да чуете някоя песен, някоя думичка и просто така да ви резонира силно, да ви разклати. Може някой нещо да ви каже. Оттам да си вземете една дума. От тук една дума, оттам една дума и ще си сглобите цялата картина и ще си отговорите на въпрос. Но как? Ние трябва да сме изцяло отдадени, изцяло в доверие в процеса. Когато сме балансирани и имаме хармония, баланс в себе си, когато сме в синхрон с душата, сърцето, с интуицията, с тялото, с ума, искам да ви кажа, че всичко, което си поискате, вие го получавате. Ще